И затова ли ти ги дадох тези 5 лева да си падаш тайно? А? Викам, затова ли ти ги дадох тези 5 лева да си падаш тайно? А, така. Заможда. Е, качи го бе да го е бе кучето разрешим. Ваньо, ти откъде? А? Айде давай да те снимам. Избирай си от некъде местенце. Бе, ряка! Дрън. Е, без газ няма стане. Има дефект от тези 5 лева. Ей, дай бе, мамо, дай бе. Па никой не иска пада, бе, дай бе. Дай, се скараме с вас, бърче. Се скараме. И аз затова ли ви деднем цел ден? А?